Добър вечер, приятели! Добре дошли на церемонията. Добър вечер, приятели! Втори дух. И добре дошли на церемонията по закриването на 11-тия поред турнир Синьо лято. За мен е изключително удоволствие тази вечер да имам толкова красива помощница. Лицето на Таня Малинова, благодаря за което. Тези, които всяка година са тук, знаят какво следва, а тези, които за първа година са тук, ще видят. Почваме бързо с раздаване на грамотите за участие на всички отбори, които уважиха този турнир, имаха удоволствието да бъдат тук, надявам се забавляваха. Почваме да заповядат Левски Кремиковци. Ако може всеки един отбор, като излиза да получава грамотата, секунда-две за снимка за техен спомен, не знам. Левски Кремиковци, тук ли са? Левски Кремиковци. Фалстарт. После ще се получат. Ако иска. Здравейте от мен, радвам се, че сте тук. Продължавам по програма. Грамота се връчва на сините мечета. Снимки с дамата, за ваш спомен, обърнете се. Това чака всеки от останали. Сега, следващата грамота за престижно участие на Ултраварна. Те тук ли си? Ултраварна. Тук ли? Много добро представяне днес. Благодарим ви. Вие бяхте дебютанти. До година повече. Желая ви всичко най-добро. Дано сте се забавлявали. Благодаря. Левски клуб Добрич. Сигурно и те са тук, защото са наблизо. Добрич. Човек го познава от него. Да, се познава. Следващата грамота за участие за Blue Noisy Boys. Ще не пляскате. Следват едни 4 латински букви тук. Q, D, V, P. Има ли хора? Ето теглим жребиите с него. Последния път с брат му беше. Панайото ми, клана. Център.
Все още дълги години. Да заповяда Левският Цаково. Our great friends from Hungary, Levski Lazio Hungarian division, please come here. Salt, big friends of ours. Thank you very much. До вечера ще си получат грамотата. Следващата за Лоута Арми. Наши приятели, постоянно на този турнир също благодарим. Има ли някой? За гражданите може да им я занесем. Ти ще ме дадеш. Като ги няма. Следващата грамота е за East Division. East Division. Южна дивизия, колкото мога да си преведа. Източна дивизия. Източна дивизия. Има. Те бяха дебютанти. Извинявам се за объркването. Това е за голямо извинение. Няма ли ги? И тогава, ако ги няма, да дойдат в опетата. Аз знам, че те са тук. И винаги са тук. В опетата. Сега ще поканя HD Boys. Се готви Blue Group Костенец. Blue Group Костенец. Стана традиция, силни участия. Всяка година все по-добре. Благодаря ви. Следва един бивш шампион, Blue Noisy Boys. Те вече взеха. Там го объркахме малко с Бургас. Те за Бургас. И така елото. Така, като не го давам аз. Да. Ако бяха... Бургас.
Това е за Blue Noisy Boys. Да дойде представители на Бургас, те после пак ще идват. Още няколко пъти. След синята лавина Самоков. Има ли? Има. Благодаря за участието, поредното силно участие. Грамота получават и Торсидър Кюстендил. Сменеш се снима. И Крива Ривър. Крива Ривър. Следващата грамота е за София Запад. Моля да заповядат да получат грамотата си Синя гордост. Синьогорна Стара Загора. Следват, има много хубаво име, много му харесвам това име винаги. Вандал с Плевен. Те са страшно много хората, както винаги. Благодаря. Следват от Capital Boys, Велико Търново. Това не остана. Какво ще правим като свършите? От вас зависи. Заповядат Синя кръв Асеновград. Един добър приятел. Благодаря.
Това е много хубаво име също. Малко трудно. Май кабела ни бъде. Една остана, последно на последно място, също много хубаво име, Син Терор, Blue Terror Русе. Благодаря. Така. Сега ще преминем към връчването на индивидуални грамоти с признателност, като за първата ще поканя господин Емил Михайлов да връчи грамотата за най-красив гол на турнира. Днес на финала, малко преди неговия край, Стоян Мантаров кара фантастичен гол наистина. Емил, мой приятел, ще връчи. Гол. И сега да заповяда да получи своята грамота с признателност Тодор Ненов Камората. Следващата грамота, индивидуална, с признателност, е за Димитър Костадинов. Тук точно в среда. С признателност получава и традиционно Денис Тахиров. Денис Тахиров тук ли е? Добре, преминаваме нататък. Окей, сега има една специална грамота за дама на турнира. Lady of the Tournament, Edith Toth from Hungary, Lady of the Tournament. Is she here? Yeah. Lady of the Tournament. It's a pleasure. Thank you very much. Грамота с огромна признателност се връчва и на Красимир Станев. При мен са пас. So next one is also, I have to speak English. JP8, football is family. Please, Scott, as usual, every year, our special guests, our friends. Thank you for being here every summer. Thank you very much. Грамота получава и Борис Бачваров. Борис Бачваров
Окей. Ще ги вземат после. Така, останаха 4 грамоти за съдиите. Почваме, както видим, Стоян Ташев да заповяда. Благодарим им за прекрасната работа, безпроблемна, всяка година. Благодаря. След това и баща му Пепо Ташев е по семейна линия си вътре. Сега, знаете, какво следва? Таня Малинова. Благодаря. Много ви благодаря. Следващата грамота е за другия колега съдия. Аз ще му я предам. Така, толкова с грамотите. Сега искам да поканя нашия добър приятел Васил Колев, който да представи следващата идея негова за книги. Но ще ви кажа повече. Нали ето? Ето. Давам му микрофона. Так му да си почина малко. Здравейте! Благодаря първо на Иво Таско за поканата, за първи път съм тук и да ви кажа, толкова левскари на толкова малко пространство съм виждал само един път на първия ми матч на Левски, който беше срещу Уотфорд 83-та година. Тогава беше наистина впечатляващо. Много от вас са млади, не са били тогава родени, но такова синьо море в живота си не съм виждал. Просто първото, което видях като левскар. И в тази връзка беше планирано тук да представя една книга, която да бъде пред вас за най-големия отбор на Левски, който съм гледал. Този спечелил трите купи, 83-84. Това е един от двата проекта, върху които работя. Те са свързани. Предстои да излезе обаче в следващите месеци. Искам да стане наистина, това е моят детски отбор, най-големия Левски. Той ме е направил такъв левскар, какъвто съм. Взискателен. Не мога да приема, да кажем, да ни вкарат 3 или 5 гола и ние да сме щастливи. Просто Левски мачкаше наред тогава, особено чорбата не ги брояхме за живи изобщо. Надявам се да стигна с този и другия проект, за който вероятно са чули повечето от автора ми в него. Това е най-големия футболист на Левски, който аз съм гледал, Божидар Искренов. Пишем в момента неговата биография. Тя ще излезе в края на годината и планираме едно огромно турне, буквално в цялата държава, където искат да отидеме на крак. Ще отидеме на крак в всяко едно градче, така че ще се радвам да се видим с всеки от вас. Нещо лекичко искам съвсем да ви кажа, за да не ви отегчавам като съдържание от първата книга, която предстои да излезе. Пак казвам, ще бъде около месец. Може би от тук насетне. Онзи ден се виждах с Боби Михайлов, който между другото, освен така демонизиран като фигура в българския футбол, един много голям вратар на Левски, много голяма фигура в историята на Левски. И беше чудо въобще, че искаше да говори за това нещо, но пък показва все пак левскарството какво означава, дори в такъв момент. Той се изолирал, не се среща с хора и така нататък. Направи огромно изключение, даже съм изненадан. Но ще ви кажа две неща, които вероятно ще ви заинтригуват и бихте могли да си вземете тази книга. Мисля, че ще бъде
така важен документ за историята на Левски, които дори сами аз не съм подозирал. Имаме два велики матча тогава. Турнирите с Штутгарт, т.е. две битки с Штутгарт и с Лотворд. Штутгарт, геройството, Мишо Вълчев, последната минута и така нататък. Знаете ли защо според мен, кое се оказа огромен фактор да ги елиминираме? Те имат страшен мал шанс. Когато се падаме с тях след жребия, искат два пъти да гледат Левски, имат две възможности само и двата пъти, единия път треньора, другия път помощника, изпускат самолета. Това е наистина невероятно като съвпадение. И въобще не осъзнават ли кого се изправят и че срещу тях ще излязат две силни крила, като Гибона и Гочев, които просто ги разпорват първия матч, те излизат без двама бека. Уотфорд е интересен с друго. Там дори не съм подозирал, защото съм бил дете, не изпускаме един от най-големите шансове в историята, защото те имат много проблеми с контузени играчи и въобще е цяло чудо, че ни бият в София. Не го очакват. Като на следващия ден, след матча, треньора Греъм Тейлър пуска обява в Western Times, че търси футболисти, мъже или жени от 18 до 81 години, ако са играли футбол добре, ако не да заповядат. И това е най-интересното, тогава се дава път в футбола на тази обява, то е много куриозно звучи, но отговаря един футболист, за който един приятел левскар стана дума в поето, отговаря Мо Джонстън, на тези, които не им говори нищо. Това е единствения футболист, преминал от Рейнджърс т.е. обратно от Селтик в Рейнджърс, 80-те години, така че това са много истории, които ще засегнат с всички играчи се видяхме, устаряли са много, но това са великите играчи на Левски. И завършвам, искам аз да дам една награда, тъй като всички велики футболисти имат страхотна левачка, нали, Гибона най-големия от тях. Ако е тук момчето, което вкара от Бургас на финала този гол с левачката, искам да му подаря една моя книга за световните първенства. Книгата е на издателство Мусагена. Издателството, което издаде и 20 години София Запад. Se нае да прави такива книги. Това е малко скромен. Много добре. Така. Сега на сцената искам да поканя Димитър Константинов, за да връчи приза за футболист на турнира Синьо лято 2024 година. Здравейте, левскари! На мен се пада честа да връча тази награда, футболист на турнира Синьо лято, световното първенство за левскари 2024 година, на Сами от София Запад, да заповяда. Аз ще бъда по-кратък. Слушайте, трябва от тук нататъка левскарските структури трябва да бъдем по-единни, по-съдружни, трябва да засилим комуникацията помежду си, за да може да постигнем целта, която в момента е на номер едно. Цел номер едно е свободен Левски София. Всички заедно! Ние сме Левски! Ние сме Левски! Ние сме Левски София! Наградата за най-добър вратар на турнира ще поканя да връчи Валери Георгиев. Евгений Захариев. Награда за най-добър вратар. Благодаря на всички. Перфектен ден направихме и за следващите години все повече и повече се събираме. Само Левски! Моля да заповяда Иво Тасков, за да връчи купата за фейерплей.
Купата малко ще почака. Думите са поклон към всички вас и благодаря. Без вас Синьо лято, пролет, тесен, какво ли е немислимо и невъзможно. Всички вие, приятели левскари, правите наистина големи сини празници. Левски са левскарите. Благодаря за екипа, който през годините създадохме. Искам да покажа на подиума колегите и приятели, с които правим възможно Синьо лято, разбира се, всички вас. Но основната движеща сила на турнира е Георги Русев. Ясни. Разбира се, Денис Тихилов, който днес в момента не е тук. Винаги ни е помагал много. Той е спортният менеджер на комплекса Албена. Един от нас, левскар, помага ни в нашите начинания, част от екипа на Синьо лято. Разбира се, последните години с огромната подкрепа на Левски Фемели Милен Панайотов. Също тази година, а и предната година, винаги, когато сме търсили помощ, сме я получавали Димитър Костадинов. И от тази година нашия скъп приятел Тодор Винов Камората. Благодарим за професионализма. Много сериозно надграждане. Благодарение на Левски и на левскарите. Вече и наша медия. Питко ви каза вчера всички подробности. Чудесно и на добър час. Винаги ще забравя някой за жалост, но има един много специален човек, който днес за жалост не успя да бъде с нас. Тяло, духом беше, чухме се по телефона, поздравява всички нас. Стожер на Синьо лято, едно голямо синьо сърце, голям левскар, приятел на всички. Пламен Петков от Аксаково. Искам да поканя на подиума неговия внук, съпруга. За жалост има и новини, които не искам аз да казвам, а и никой човек няма да иска да каже, когато негов приятел е в беда. Уви, Пламен не е в най-добра кондиция в последните месеци. Бори се с заболяване. Убеден съм, че ще успее и сме длъжни да го подкрепим. Нека станем прави за Пламен. Наистина той има нужда от нас в момента. Да. Не знам кой ще даде песен, но не. Песен за Левски да изпеем за Пламен. Благодаря ви. Разбира се, без помощта на националния клуб на привържениците на Левски, всеки един турнир или събитие е немислимо. Благодаря от сърце. Купата за фейерплей трябваше да бъде връчена днес от Пламен, но ще я връчи внук му и неговата съпруга. Ще има тая чест. А тази купа за мен е най-специалната. Тя носи името на Пиер Трише. А той е, знаете всички, идеолог на Левски Фемели. Нашата най-успешна благотворителна кампания
И благодарение на Милен Панайотов достигна до тези върхове. Помага на много левскари. За мен е удоволствие да поканя на сцената, на подиума, отбора носител на купата за Fair Play. Левски Аксаков. От името на Националния клуб на привържениците, моля някой да се яви, Владимир Владимиров или Степан Хидлиян. Има специален плакет Синьо лято 2024 година за заслуги към Пламен Петков. Искам да поканя Ултраварна, представител на Ултраварна, Георги Георгиев. Като личен приятел на Пламен Петков да обръчи тази грамота от Синьо лято с признателност. Не на последно място, благодарим на всички момчета от Ултраварна, които наистина положиха много труд за поредния турнир Синьо лято. Може да бъде. Благодаря на всички, че правите този празник толкова готин. Благодаря ви, че присъствате. И само Левски! Але! И само Левски! Але! И само Левски! Але! И само Левски! Обичаме те! Сега преминаваме към по-големите награди. Нека на сцената да излезе да връчи купата за трето място Сами от София Запад. Имам удоволствието тази годишния турнир да наградя за трето място момчетата от Сини мечета. Заповядайте!
Zabolewski! Ale! I Zabolewski! Ale! I Zabolewski! Ale! I Zabolewski! Още малко остана. 2 купи. За второ място купата ще връчи господин Владимир Владимиров. Миналогодишните шампиони днеска на второ място. Заповядайте, Blue Noisy Boys. На сцената искам да поканя Любомир Костадинов, за да връчи купата на шампионите. Или малкият Любомир Костадинов. Благодаря за честа, която ми се оказва за поредна година да връча купата на шампионите. С една подробност, че тази година ще връчи пак Любомир Костадинов, но малкият Любомир Костадинов. Искам да благодаря на всички вас, които сте тук, за това, че за поредна година, за 11-та поредна година, турнирът Синьо лято беше един уникален празник, един уникален футболен турнир, който тази година беше с един феноменален финал. Миналогодишният шампион на Blue Noisy Boys се изправи срещу отбора на Blue Boys Бургас, които дълго време отсъстваха от този турнир, но се завърнаха. Благодаря ви, че сте тук. Благодаря ви, че играхте хубав футбол и спечелихте тази година купата. Заповядайте на сцената да си вземете трофея.
Така. Имаме една традиция, таблото от турнира, официалното табло, в което пишеме резултатите. Тук всяка година, който вземе купата шампиона, по традиция предлага някаква цена, за да си запази този скъп спомен, като парите отиват естествено в Левски Фемили за благотворителните ни кампании, така че Георги Русев сега ще представи това табло и от някой от Бургас да се бръкне, да. Традиция, те не бяха тук 4-5 години, както каза Любо. Може би не знаят. Да, окей. Некой да дойде да го вземе, после се разберем. Така е. Честито. Още един път от мен. Добър вечер на всички. Искам да благодаря за прекрасната организация на Удра Варна, на Сдружение Левски на лескарите, на Левски Фемили, които са една чудесна фундация. Ние ще преведем сума, която ще преценим, която може да помогне. Най-важното го каза сами малко по-рано, аз няма да го повтарям. Бъдете здрави, знаете, че всички сме шампиони, щом сме тук и нямаме еквивалент в България, нали знаете? Бъдете здрави! Това май се изчерпахме. Ако искаш нещо да кажеш, лека нощ, добър вечер. Не е лека нощ, знам, че няма да е. Това беше добре. Предполагам дълга нощ. Заслуженото разпускане заслужават участниците, така че наслаждавайте се. Бъдете здрави! До година пак ще се видим.